105 кг. Стил Букидо, нека да аплодираме Димитър Раденков, дами и господа! Срещу човекът на Горна Оряховица с лично тегло 105 кг. Стил джудо, нека да аплодираме Стефан Дончев, дами и господа! Първи рунд и край на срещата. Аплодисменти за победителя от София, Димитър Раденков. Продължаваме с седмата среща. Предпоследната.